Пълнозърнестият хляб се приготвя от смес от пълнозърнесто и типово пшенично брашно. Този хляб съдържа голямо количество от така необходимата за организма целулоза. Подходящ е за диети. В България най-разпространен е белият хляб. Той се приготвя от брашно тип 500, което е с най-ниско пепелно съдържание. Нищо не може да замени аромата на прясно изпечения бял хляб. Царевичният хляб е смесица от пшенично и царевично брашно. Съдържа калий, магнезий, фосфор, желязо. Освен това е много вкусен.